Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играя Party Animals. Игра много подобна на Gang Beasts. Играта е адски забавна и също много от вас я знаят и искаха да я пробвам, така че заповядайте. След като изгледате епизода и ако играта ви хареса, щупете лайк бутона, за да знам, че искате да направя поредица. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. А сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. О, колко смут върви! Туториал е брутален! Оп! Излязох. А! Така ритъм! Добре, насам съм. Апаля! Брат, пуснаха ми! Една котка, с която трябва да се шибам! Ау, ау! Добре де, трябваше да избягам, не да се бия с нея. И почвам да бегам, бате! Мръс на газ! Ай го, той е излезъл там. Оп! Добре. Това беше изи. А, трябва да хвана купчето, бе! Ох! И трябва да го поставя ето тук. А не моля да си взема тази близалка. Айде. Вземи близалката. А! Добре, взех си я. Хе-хе-хе. Доволно кученце. Штрак. Телефона ми, къде го затрих? Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Now lift this white cube thingy and throw it across the gap. Добре. Мога така и да го хвърлям. What? Това е nice. Тук сега какво ще трябва да се бия? А, ела тука да те буксирам! Ела бе, динозавър малък! Okay, now drag the lizard onto the pressure sensor. Чао! Добре, добре, за момента играта е супер. Това му скачам с крак помпа. Come on, throw some punches. Let's see what you got. Гей, ця. Оу! Какъв шамар само му забих. Оставям го и излизам. Ще трябва да се катерим. О, то се катери автоматично. Добре, добре. По-улеснено е направено от Gang Beasts. Ще там е твърде трай хардърско. Да. Брат, ще се шиваме с лопати! А! Това беше 10 от 10. Така, оставям го този тук. И продължавам напред. Айде пак! Не, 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 този път няма да ме хванеш. Опа! Чао, котке! Тичам, тичам, този се измори! Давай, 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 катери, катери, катери! Хе. И сега какво? Котката не може да дойде до тук. Не мога да се сетя от коя анимация беше това обаче. Отваряме това и сме готови с туториала! Приятел, и аз съм гладен. Кълни си от малас. А? Мисля, че съм твърде гладен да започва с игрите преди да съм си похапнал. Кубети Sweetcorn, аз вече ги опитах и за една седмица ми свърши почти цял кашон от тях. А вие пробвахте ли новите кубети Sweetcorn? Ако не сте, вие губите. Тези два пакета обаче няма да ми стигнат. А, така е по-добре. Да започваме. Време е да оцеляваме на Северният полюс. Хакуба, пожелавам си да съм с теб.
Заради готин, заради готиното ти скинче. Аз пък ще бъда твоята червена шапчица. А, не, аз съм с... не знам кой. Пия това на цепин. Време е да ви пръскам. Вай, това къде го изстрелях? Вай, вай, вай. Замръзни, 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 куче. Джак Ръсел, замръзни. Замръзни. Разкарай се. А така, вече трябва да замръзнеш на 100%. Раз, два. Опа. Фу, стара, бе. А, най-после замръзна. Тук мога да стрелям ток. Да, много съм точен. Всъщност това пада на земята и ако някой го настъпи, тогава замръзва. Помощ! Ток! Не! А, чакай! Това е ток! Въй, там гръмна. Съотборникът ми къде е? А той е жив. Добре, това е важно. Самодръннахме си главите с този пич. А, бомба, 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 бомба! Нокаут съм. Ама защо мене, бе? Маняк! Майко мила! Какво стана, бе? Не, бе, котарачо! Брат, бий се с мечката! Бий се с мечката! Тук твърде много такива с ток, обаче бяха на спамени. Това няма... А, има, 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 има. Ела. Ела да те застрелям аз тебе! Или теб. Много съм точен. Въй това! А! Не, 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 не! Карай на сметка, обаче ме изстреляха на майната си, обаче и май замръзнах, да. Ех! Този рун трябва задължителна победа. Защото зелените ще спечелят. Давайте, бой по тях, бой по тях! Ела тука, мечо. Не го оцелих. Този ще вземе бухалката, не я взе. Ела бе, сладур! Нокаут. Ама на мен. Не мога да го настигна, бе! Много е пъргав за дебела мечка. Добре, ще изшибам синия тогава. Ай, излитай. Опа! Чайте, че аз малко паднах с него така. Стой! Стой! Върни се! Това беше много подло! Ле-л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 е! Те и двамата! Лоши хора, какво да кажа? Аз обаче ще изплувам. За тебе не знам. Връщай се! Връщай се! Стой долу, стой долу. Пусти ме, пусти ме, простак! Мале, за малко да ме беше замразил. Зелените, зелените! Ой, хлъзгаво. Аз не мога да се хвана върху това. Остава! Скачай! Нацепин! А, така. Е, сега да видиш ти какво те правя. Ела, ела. Долу. Ще ти изчакам да умреш. Добре, умря. Прасето! Как? Как ме нокаутира? Той дори не ме пипна! Наш, моля ти се, вземи тази лопата. Тя блъснаха. Така, нокаутирах това, само че се подхлъзнах. Добре, пак го нокаутирах, този е слаб. Излитай. А така, нацепин, този рунт е наш. Ще те ръгам. А така, спечелихме го, let's go! Хвърляйте неща по нас, хвърляйте. Боц, боц. Сега трябва да вземи този рунт. Бухалка, тя е много счупена. Не бе! Джак Ръсела, Джак Ръсела, взе бухалката. А той е тука, задето ме таргетваше. Ау, ау! Помощ! Махам се, махам се, въртим се, въртим се, въртим се. Трябва да му скоча с кръка. А! Не,
това е много лошо, това е много лошо! Няма да стана май. Вой, възкръснах! Възкръснах! Жив съм, бе! Пазим нашия нацепин. Пием. И раздаваме топалки. Оле, не на нашия, бе. Това беше грешка. Бухалката. Дрънкай, дрънкай. Мале, тос къде го изстрелях. Направо като с... Бой по дупето, бой по дупето. Бой по дупето. Мечо, паднах. Това става бухалката. Не, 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 не. Ти няма да се тръгнеш, а така. Замръзна. О, не. Трябва да изфармя двама. А това малко трудно ще стане. Да, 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 да! Те останалите са срещу мен от публиката! От публиката ме убиха. Не, че имах много голям шанс. Синя трябва да се разкара. Изчезвай. Те повечето не знаят дори как да... Оп, оп. Аре де! Умирай! А така, давай другия син. Не по мене! Тази зелена гад. Това синя какво? Те отиде на майната си. Здравей, динозавърчо. Айде! Люп! Не, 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 не. Ти не си познал. Този май го убих. Е, след толкова време във водата и след нока... А, добре, другия го прецака, другия го прецака. Този замръзва на 100%, готово. Зеления трябва да... Така. Стой, стой, долу, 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 долу. Долу казах, бе. Аре, бе. Замръзна. Хайде! Наш оцелей, моля, тиган, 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 тиган. Не мога да го хвана. Не! Ами нашия какво прави? Ей! Какво стана бъд? Ей, сега ще убия нашия. Той умря. Той се сам уби. Джиджи. Трябва да направя всичко възможно синият да спечели. Само че синият май... А! А! Дали не му направих играта на тоя пич? Дали не му направих играта на тоя пич? Айде! Добре. Все още сме в играта. Това е първа победа на синият отбор. Но нашият е просто гениален. И трябва да бъда изключително внимателен с него. И на мене ми се е случило лекичко да го ударя, но не толкова очевидно. И то до водата. Мале, стоя как се силим. Се пропускаме. Ей, той е котарак. Добре, падна. Ау, аз паднах. Ама защо пичовете удрят и си оставят жертвите? Поне ги хвърлите. Това така, ела. Ела. Кой иска да бъде изтропан? А, така. Ей, сега. А, what? Трябва да го оставя. Но се надявам да съм го замразил. Раз, два, три. Добре, бе. Как се на косъм оцеляваш? А, така. Сега ще го изчакам. Много подло от твоя страна, много подло. Спечелиха. Много ви е забавно, направо. Нямаше какво да направя. Ох, смятам, че се представих добре. Поне искам да бъда на фона отпред. А, така. Топ снимка. Уляля.
сега ще трябва да оцеляваме върху подводница насред океана. И какво като ме изхвърли още в началото? А няма да ти помогне с нищо. Така, давай, заек, давай! Да им покажем как се прави. Оп. Взимаме тази близалка. Ела. Айде, излитай! Далеч от това, далеч от това. Този сега ще бъде изстрелян. Оп. И двамата идват за мен. Това беше много справедливо. Благодаря. Айде. Оттъвай. Махи се от тука, бе, куче. А това е най... Хвърляй доброто нещо. Аз казах ли ти на тебе да се махаш? Мале, какъв тупаник. И на тебе ти казах да... Аз съм нинджа! Аз съм нинджа! Махай се, махай се, махай се, махай се! А, само нокаутирах се май? Не разбрах какво се случи. А сега, защо не искаш да се катериш, моето пиленце? Катери, катери! А така, а така, дружката ми е умрял. О-оу. Нокаут? Моят хвърля, но надявам се да не хвърли по мене. Давай да изхвърляйте ги! Този припадна. Този трябва да го... Не! Скарам от тук. Фу! А, тази патка май бъгна. Тази патка бъгна. Трябва заека да оправим. Не! Добре, оправи го. Нагоре! Нагоре! Нагоре казах! О! Плувай! Оп, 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 оп! Държа, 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 държа! Давай, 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 давай! Yes, бе! Айде! Не, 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 ти тази близалка няма да я хващаш. А така, падна. Не мога да го оцеля. Събрал съм рейдж. Наша, какво прави? Ей, това тука кученце си харесах. Ела. Я гледайте какво си взех. Добре, хвърляй. Бой! Бой по всички! Бой по Гарфилд! Ела. Той пича се оплаши. Ето, Гарфилд. Хлъзнах се на... Ай! Нокаут! На банан се хлъзнах. Добре, мисля, че го убих. Добре. Този заек сега. Трябва да излети! Супер, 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 супер. Еми, джиджи. Това май беше най-добрата победа. Абсолютно всички са долу. Хвърляйте, хвърляйте. Мачкай! Айде на подиума! Категорична победа! Рей Мистерио и... Тигърчо. В тази игра ще трябва да пълним пеща с въглища на нашия влак, за да ускоява по-бързо. Мога да си сменя и геройчето, ако искам. Айде, ще бъда тигърче. С боксови ръкавици, за да им късам главите. Така, започваме. Давайте първо да слагаме въглища. Този отиде да ни дърпа ръчната. Ей! Ей! Разкарайте го от тука. Оп, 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 оп. Добре, вкарах. Аз изгорях. Моля! Как си полегнах? Отивам да им троля техният влак. Оп. Долу, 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 долу. Назад! Ай! Няма никакъв огън.
Той се самоуби, за да ме убие. Давайте да пълним. Бързо, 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 бързо. По принцип, има някаква вероятност да хвана два въглена наведнъж. Това пич, дори не си го вкара, бе. Давай, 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 давай. Аз сега ще го блъсна хубаво. Да, да. Оп, готово. Какво правят тези тук? На нас ще ни свършат въглищата след малко. Ей, кученце, разкари се! Помощ! Хвърли се! Не, моя бе! Не бе! Защо с отборниците ми са такива тролове? Защо всеки път с отборниците са ми тролове? Давай, давай, вкарай пеща. Идвам да им дърпам ръчната. Кой нука отирахме? Мен! Не! Помощ! Искат да изгоря жив! Не, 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 тигър! Тигъра няма да изгори жив. Брат, какво правим ние с тебе? Нашия! Абе, няма ти казах! А, така. Знаеш какво? Тебе ще те... Ето така. Докато си умрял... Оп, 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 айде нашите! Аз сам се надярах. Нашите наистина не знам какво правят, но виждам каква е тактиката на един от техните да идва да ни хвърля въглищата на земята. Не, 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 не. Разкари се от тука. Разкари се. А, така. Давай, въглищата, хвърляй ги. Не! Долу. И въгле надолу. Хе-хе-хе! Оп, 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 оп. Това не стана. Ама как пак техният е пред нашият? Нашите какво правят? Ай, пич. Излитай. Опа. А така, дърпай, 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 дърпай. А, моля! Не! Не го оцелих! Два пъти подред! Добре, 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 печелим за сега. Нямаме въглища обаче. Дърпай, дърпай, дърпай ръчната, дърпай! Печелим го! Идвам да помагам на нашият. Взимам това. И ще се завъртя! Двоен нокаут и това трябва да бъде победа за нас! Удри и още един нокаут! Леле, тея всичките дойдоха! 9 секунди! Тежки нокаути! Дали току-що ли им направих играта? 3, 2, 1, айде! Добре, добре, добре. Това накрая беше брутално. И така, 2 от 3 победи. Надявам се да сте се забавлявали с мен. Ако е така, чупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!